Дами и господа, този сезон започва наистина интересно за мен, защото преди 2 дни разбрах, че съм бременна. Не се радвам обаче за момента, защото последната ми бременност беше извънматочна. Направиха ми много успешна операция и едва не загубих живота си, така че в момента съм колкото радостна, толкова и притеснена. И очаквам с нетърпение прегледа си, за да видим какво е положението този път. Останете с мен. Докато чакам времето за прегледа да дойде, реших да ви разкажа моята история за предишната ми неуспешна бременност и всъщност да разберете защо в момента съм толкова притеснена. На 28 февруари 2021 година разбирам, че съм бременна. Четвърта седмица, прекалено е рано за какъвто и да е преглед, нищо няма да се види. На следващия ден ми се обаждат по телефона и ми казват, че съм била контактна да се проверя за COVID. Проверявам се положителна. Решавам да си остана вкъщи, въпреки 2-та дни болки в очите и нищо друго като симптоми. Отговорен човек съм. Решавам пълните 14 дни да си остана вкъщи. На 15-тия ден отивам на преглед. Казах на лекара, че според мен нещо не е наред, защото имах зацапвания и болки. И той каза, да, ето това е матката, в нея няма нищо. Ето това е дясната ти тръба, в нея се развива бебе, 6-та седмица и 6 дни. Слязох от стола, тръгнахме да обсъждаме варианти в коя болница да се оперирам при тях или някъде другаде. И на мен ми причерня, изби ми студена пот, стана ми изключително зле, заболя ме корема много. Той се притесни, извика друг лекар-хирург, който дойде след 2 минути и ми каза, хайде да ходим в операционната. Аз му казах, изчакайте само леко да се поправя, защото ми е много зле. А той каза, о не, ти не разбираш. Може и въобще да не се оправиш. Тръгвай. Та така, слязохме долу. Опитаха се да ми проверят кръвното 4 пъти. Абсолютно неуспешно. На 5-я път взеха един апарат от тези, най-обикновените с помпичката. И кръвното ми беше 20 на 40. Лекара каза, че на този етап аз въобще... Вика, ти в момента не трябва да си говориш с мен. Каза, ти в момента трябваше да си припаднала. И така, час и половина по-късно излизам от операционната, 4 шева, една тръба по-малко. Лекара каза, че още с пробиването на пъпчето е бликнала кръв и са изсмукали 1,5 литра кръв от коремната ми кухина, преди да започнат същинската операция. И така, днес съм 1,5 години по-късно от тази история, отново бременна, с 50 на 50 шанс това да се случи отново. И въпреки, че нямам някакви зацапвания или болки, просто съм притеснена. Чакам прегледа да ми кажат какво е положението. Вече съм в 6-та седмица, така че би трябвало да се види. Пожелайте ми успех! Ето ме след прегледа. На който преглед обаче не стана нищо ясно. Доктора написа следното. Намери се структура в маточна кухина, суспектна за един плоден сак с неправилна форма. Наличие на жълтъчно мехурче в него не. Намериха се 2 жълти тела на бременността в ляв яйчник, което ще рече, че този месец яйчника е пуснал 2 яйцеклетки, само че той вижда само една и то с неправилна форма в матката. Цикъла ми през последните месеци не беше редовен, така че не може да се каже на какъв етап е тази бременност, дали е окей, не е ли окей, затова той ми назначи HCG, хормона на бременността, да пуснем едно изследване днес и още едно 72 часа по-късно, за да се види за какво става въпрос. Направих днешното изследване, чакам си резултатите, напрежението продължава.
Излезе ми изследването, доктора каза, че резултатът е добър и след 3 дни вместо на второ такова изследване да отида директно в кабинета му за нов преглед, защото се оказва, че не съм в 6-та, а в 5-та гестационна седмица и е съвсем нормално да видим това, което сме видяли. Така че след 3 дни трябва да видим какво ново се вижда. Ето ми след втория преглед, доктора каза, че сме отговорили на общо 2 въпроса от 5. Има ли бременност? Има. Къде се намира? В матката. От тук нататък е рано да се каже колко ембриона са, дали един или два, дали има сърдечен ритъм и дали ембриона ще отговаря на възрастта, на която трябва да отговаря. Общо взето, обаче е рано за тези последни 3 въпроса, така че чакаме още 3 седмици. До тогава статут бременна.